Здравейте! Днес ще ви покажа актуалното качване на снимки във Facebook. Значи има няколко начина. Един начин е тук директно чрез пост. Избирате снимка. Избирате. Пишете заглавие и качвате. По този начин снимките ви излизат в папката снимки на стената. Да, всъщност то вече е таймлайн фотос. Добре. Значи изтрием сега снимката. Другия начин е, като се влезнете в профила, ей тук от снимки, избирате албуми. След което, ако имате съществуващ албум, където искате да качите снимка, го избирате. Ако не, можете да създадете албум от този бутон. Значи да речем, че ще качваме снимка в съществуващ албум. Влизаме в албума и от тук добавяне на снимки. Избираме снимката и тя се качва. След качването, значи, качвам една точица, която е 1 пиксел и няма как да я видите като снимка. И след качването, тук можете да редактирате, да добавяте приятели, да добавяте дата, част на снимката, местоположение, където я заснете, тук да пишете коментар. След което давате публикуване на снимката. В случая ще откажа, няма смисъл да го качвам наново. И изтривам снимката. Мисля, че това са основните начини за сега. Правя видеото, понеже Facebook редовно обновяват нещата и имах една доста по-стара версия на видеото и сега правя втора версия за качването на снимки в Facebook. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако има нещо въпрос, свържете с мен, питайте. Винаги бих ви направил видео или поне писмено обяснение. По ваше желание. Чао!